Ох, дали заключих вратата? Ами ако не съм, как мога да съм толкова разсеяна? Дали да не звънна на някой съсед и да го помоля да провери? Но на кого? Иванов и Йорданов, които живеят до нас, са на работа. Колев, Боянов и Пенчев също. Ще звънна на Георгиев. Той е пенсионер, сигурно си е вкъщи. В българския език бащините и фамилните имена се образуват по различни начини. Бащините имена се образуват от собственото лично име на бащата, най-често с наставката ов. Иван Иванов, Йордан Йорданов, Боян Боянов. Бащините имена в българския език се образуват и с наставката ев. Колю Колев, Пенчо Пенчев, Георги Георгиев. Мога да звънна на Петров от съседния вход. Или на доктор Стефанов, който живее отсреща. Не си чуват телефоните. Ще се обадя на Асенова от партера. Ало! Здравейте, госпожо Асенова. Станислава е. Имам една молба към вас. Бихте ли проверили дали съм заключила входната врата на апартамента? Да, ще звънна след малко. Благодаря. Ох, дано да съм заключила, че ако трябва да се връщам чак до вкъщи... Обърнете внимание. Бащините имена в българския език по форма са притежателни прилагателни имена. Петров – синът на Петър. Стефанов – синът на Стефан. Асенова – дъщерята на Асен. Хайде, тръгваме ли? Чакай, че не знам дали заключих вратата на апартамента. Помолих една съседка да провери. Ох, как може да си толкова разсеяна? И аз това се чудя. Я виж, това не е ли учителя ни по литература? Как се казваше? Балканджиев? Бустанджиев? Арабаджиев. Да, Арабаджиев голям педант беше. Педант, но благодарение на него сега мога да рецитирам Вазов, Вапцаров, Дебелянов. Ти можеш, но аз не. Това е защото от малко си беше разсеяна. Ало? Да? Много благодаря. Заключила съм. Хайде. Фамилните имена в българския език също се образуват с наставката ов. Вазов, Вапцаров, Дебелянов. Фамилните имена в българския език се образуват и с наставката ев. Балканджиев, Бустанджиев, Арабаджиев. Какво става с новия ти приятел? Как му беше името? Сашо, ама аз вече не съм с него. От кога? От вчера. Голям лицемер се оказа. Тя и фамилията му е една такава Лисички. Леле, представяш ли си да се беше омъжила за него? Щеше да се казваш Лисичка. Фамилните имена в българския език се образуват и с наставката ски. Златарски, Клисурски, Воденичарски. По-рядко фамилни имена в българския език се образуват с наставките шки и чки, баташки, белоречки, лисички. Твоите всичките са с някакви странни фамилии. Златарски, Клисурски, Воденичарски. Вярно, не се бях замислила. Ма ти как си ги спомняш всички? Всичко помня. Помниш ли? Имах един ухажор Белоречки. Не беше ли Баташки? Не, Белоречки беше. И какво? Значи си свободна вече. И да, и не. Как така? Имам си нов ухажор. Нов? От кога? От вчера. Леле, ти изобщо ли си губиш времето? И какво? Разказвай. Стана случайно.
Заговориме на спирката и от дума на дума ми стана симпатичен. Заговорят е някакъв непознат на спирката. Защо не? Знаеш ли на кого прилича? Не, на кого? На учителя ни по рисуване Бъчваров, Бояджиев, Бакърджиев. Бургазлиев. Знаех си, че е нещо свързано с географията. Леле, всички момичета бяхме влюбени в него, помниш ли? Да. А после го смениха с онзи Вакарелски. Вардарски. Добре да беше отвратителен. Да, наистина беше отвратителен. Обърнете внимание. Някои фамилни имена са образувани от названия на занаяти, занимания или професии. Бъчвар – Бъчваров, Бояджия – Бояджиев, Бакърджия – Бакърджиев. Някои фамилни имена са образувани от географски имена и означават произход. Бургас – Бургазлиев, Вакарел – Вакарелски, Вардар – Вардарски. А той какъв е? С какво се занимава? Актьор е. Актьор? Как се казва? Казва се Иван Беловеждов. Не го познавам. И аз не бях чувала за него, но явно е талантлив, защото играе Бръчко в Хъшове, участва в Големанов. Надявам се не в ролята на Големанов. Не, на сина му. Но честно да ти кажа, аз не си спомням за какво се разказваше. Не помниш изобщо нищо? Не, вчера той ми говори, аз мълчах, но не съм си издала де. През цялото време кимах все едно, всичко разбрах. Така. Някои фамилни имена са образувани от нарицателни имена и показват качества или характеристики. Бръчков, Беловеждов, Големанов. До вечера е сбирката на випуска. До вечера? Мислех, че е на 30. Промениха я. Лисицата и малкия ми казаха още миналата седмица. С нощи ми се обадиха Дебелия и майстора от съседния клас да ме подсетят. Добре, защо никой на мен не ми се обади? Защото аз трябваше да ти кажа. А ти защо не ми каза? И защо? Забравих коя дата сме и мислих, че има още време. Леле, ти наистина си не спасявам случай. Някой ден ще си забравиш главата някъде. Прозвищата или прякорите се образуват от съществителни нарицателни имена или от прилагателни имена с помощта на членуването. Майстора, лисицата, малкия, дебелия. Отиваме на срещата и ще облечеш нещо мое. Имам среща с Иван. И какво това? Ще вземем и него. Не искам да идва с мен. Там знаеш как всички ме майтапят. Какво ще си помисли? Искам да ме приема на сериозно. Добре, какво ще си помисли? Че съм изтъкана от недостатъци. Моля ти се, ти имаш най-хубавите недостатъци, които може да има някой. Я стига. Ето, ще облечеш тази. Виж? Много е хубава. Нали? Свети прекрасно. В този урок видяхте Иванов, Колев, Петров, Вазов, Бълканджиев, Златарски, Баташки, Белоречки, Бъчваров, Бургазлиев, Големанов, майстора, Дебелия.